ти отидеш в Америка, пачкаш някакви неща. Таксиметров шофьор бил ли си? Едно от войниците неща, да. Верно. Пици раздавал ли си? Да. Yes, естествено, типичен българи в Америка. Всичко съм правил. И оттам вече знам, че се започваш... В стриптиз клуб съм работил, охрана. Баунсър ли си бил? Да. И там, какво друго съм работил? Пицата, мил съм чини, нали, то като миеш пици, то, така ли, като правиш пици, да, миеш чини, естествено. Да. Разкарвал съм, таксито съм, работил съм, разкарвал съм храни по различни студия, такива най-различни, констракшн, да, всичко, да, заварчик станах по едно време. Е, това е добро, да знаеш, тия взимат повече пари от вас, брат. Очите ни ми се съгласиха. Ей, да, верно. Един ден, да, спой, изнаш нещо, какво стана? Нали мога да си говоря? Да, бе, да. Не знам, да нямаме някакво време. Не, не. И изведнъж нещо събуждам, какво ми стана на те очи, не мога и не мога да се оправя. И той, чичо ми Бог го прости, той беше заварчик, те звънях на майка, тя вика, това правиш, това правиш, ама беше голяма ужас, голям ужас. А ти не участваш, бе? Как и дебнеш? Има, аз съм така. Снайпера! С шторите! Тук гледаме, нещо ми казвам. Всички искат се работят са в това предаване, брат. Дали са всички шката, аз съм бил, еми, там мухат. Еми, те гледат, позират и идват тук. Хората, които отидат в Америка, това е пътя. Минават през толкова много работи и това аз не мога си го представя. Това е страшно бъхтане, човек. Колко време изкара така преди да започне този другият ти живот? Ами аз винаги съм поддържал две работи. Еми да, няма как. И аз това сега не искам да говоря аз такива политики, ама гледам сега таксиметров шофьор. Аз съм бил таксиметров шофьор. Да. И като не са ми стигали парите на 8 часа, съм работил 12 часа. Като не ми стигаха пари 12 часа, съм излизал още една смяна. Е, не съм искал, дайте ми нещо, дайте ми нещо. Да. Не, каквото съм искал, съм се го изработвал. Като не са ми стигали, съм се намирал втора работа. Така че за мен това е винаги е бил път. И между другото съм ходил тренирал в залата, да, и отделно съм тренирал и кетч. Значи това ми е бил деня, две работи, кетч и тренировка. Как? Добре, ти при къде отиде в Щатите? Така ли просто? На бригада? Как? А, на бригада? О, как? Боеджия? А чакай, аз забравя да кажа боеджия. Боеджия? Верно? Боеджия, да. Е, тук има една стена, де трябва да се измаже. Ами мен ме уволниха на първия месец, така че не мога да. Не просто уволниха, ма изхвърлиха и на улицата. Чак, че... па така ли бе? Да, те работодателите бяха българи. И така стана, нещо първо не можах да както и да, нали, да боядисвам, после трябваше да ги мия къщите, защото в Америка ги мият и къщите. Да. И нещо не ме харесаха, аз не казвам, че съм се представил добре, може да била моя вината. И знаеш, казаха, ти си уволнен, и те ни даваха ни къща, нали, да живеем, да, 12-15 човека. Майко, и ми казах, че трябва да се бера багажа и да си тръгна. Аз съм един месец там, аз не познавам абсолютно никой. Да. Не ми платиха, дараха ми там. Имах 100-200 долара най-много в джоба. От Америка са 100-200 долара. И на улицата в Америка с 200 долара бе да познаваш никой. И още това ми беше първия шанс да се откажа от каквото идея. Точно така е, да. Ама... Това е момента, в който ти кажеш, окей, събрах си багажа, и край. И так, като го минеш, вече нищо не те плаши. После миех магазини, с ни химикали там бутахме долу пода, да ги лакираме после по цяла нощ. Ама това всичко ми беше тренинг, да ти кажа, защото ние с един руснак там се фащаме, взимаме там неговата кола и там всякакви най-различни химикали и инструменти и фащаме пъти по... Караме от... Живеех в Ричмонд, Вирджиния, карахме до различни щати, по цяла нощ. Добре, бе, ти по това време на тия хора кажеш ли, аз искам да стана кичис. Примерно дошъл съм в щатите, ако нещо от това не стане, все някога ще се пробвам в кетч. Казва ли си на някой, на този руснак, брадър, ние ще изчистим с тебе тук, тоя пот, ама аз имам ресъл умения след време. Викам му, брадър, ще изчистим тоя пот, ама моля да се платим и че не мога да се платим найема. Така е било. Това ми беше първият приоритет. Споделял ли си им, защото това е много, тогава изглежда като блян, брат. И те много добре знаят тази индустрия, че това е 10 човека успяват от хиляди, хиляди, стотици хиляди. И да, така, и ти, аз, то си мислиш, ти си едно момче от България, дето. Такива неща. Дори и по-късно, вече като почне да тренирам кетч, те, когато ми казаха, имаш възможност, нали, сигурно ще може да отидеш WWE или в TNA тогава на времето. И аз викам, да бе, вие будили сте. Аз съм някакво момче, тренирам тук една-две години и ще ходя тук пред тези мъже гиганти. Да. Аз просто не може да го повярвам. Кой ти го казва това? Моите треньори. А ти по това време къде си? В Knoxpro. В Knoxpro. Аз бях 6 месеца при Рик Дрезъм, в едно, при него почнах. То е едно ринче отзад, 14 на 14 или беше отворено. Де, Backyard Lesson, които са. Това е NXT. Това е NXT, той е Дули, обаче не вижда много добре. Аз съм ти подготвил видео там, направил съм ти го, но това е Дули. Той не познава цветовете, нищо, буквите и периода. Ето, ама си му там... дал компютър? Аз съм за бой. Но да, ето виж как се допитва.
Не, ето това е FCW. Добре. Ако искаш, ако искаш да му кажем още какво сме му подготвили. Значи, сега ще ти пуснем пауза. Други камери. Не, тия ще не ги режем. Не ги режем. Както и да е. Това Ракиши тогава по това време? Значи първо Рик Дрезен, с него почнах тренирам. Той е бил едно време бил кичист, после актьор, бодибилдер, бил с Арнолд и тренирал заедно. И от него почнах първо. И в това време, като тренирахме, Ракиши идваше и неговия братовчет Рина Онлай, идваше да води тренировки, да помага. И тренирах там 6 месеца и просто осъзнах, че съм сигнал потенциал в това училище. Просто нямаше. За 6 месеца. Е, добре, вие с какво започвате? Кълбета. Е, те кълбета са ясни, ама... Кълбета и как да падаш, това винаги е първото. Падане. Знаеш какво съм чувал? От таз съм чувал. Той вика, сега ако вика некои разлея на пода в магазина нещо и се подхлъзна, знам как да падна. Така е. Вика, ако падна, вика няма се отбил. Така е, трябва да само с ръцете ти поемат удара. Да, да. Ами много е, това е най-важното, защото най-много, което правиш теоринг е да падаш. Само да падаш. Ама и в джудото е така, по-на като ни е в джудо, първото нещо, което не беше, бяха учили е падането. Как да падаш? Mm-hmm. Мен това ми се струва много ужасно, брат. Особено на тоя ринг. Ринга, мек ли? Защото всички са такива, той подскача, нали, ринга, и аз даже не помня с кой водих такъв разговор. И той ми вика, ма той техния ринг много подскача и много такова, викам, ти с какво го сравняваш? И той кайпа с бокса. Викам, бокса тежка категория 80 кила. Тия са по 140. Викам, ти у вас ако хода, че подскача. Бокса е друг ринга, така е. Аз съм ги правил много, защото като си в част от системата за развиване там, developmental system. Ти, сами всички ние слагаме ринга, разглабяме го и всичко. Така че знам от какво се прави ринга и няма нищо меко на него. Всичко няма, е желязо. И дърво. Да, желязо е така са наредени на така и после дървеста отгоре. Так, и отгоре слага едно такова мъненко. Тъпих. Колкото така мекото малко тъпище и това е, друго няма. Блъскането е жестоко. Да. Това е едно такова. 7 дни по-късно! Това ми е промо видеото, което решиха да направят, за да може, нали, да почне да го показват на различни федерации и на такива неща. Защото знаеха, че, нали, аз напредвам с нещата и като размер, и като agility, там, като всякакви такива неща. И решиха да го направим това видео и се получи много успешно. Гледай, човек, това е този малкият. Аз съм тук млад, в смисъл, аз не че съм стар. Ама съм на... няма една година тренировки, може би. Верно. Да. Как беше тук? Българин Брут? Българин Брут, да. Българин Брут. Ама това беше още преди Българин. Българин Брут почна в NXT. Тук съм Bashing Bulgarian. Точно така, Bashing Bulgarian. И знаеш кое ми дали то? Като карах такси. Да. Карах такси и нещо говорих ми, че аз тренирам кетч. Ами как ти името? Аз ми те разнам. Аз току-що бях почнал и стана въпрос, че съм от България. Тя, Bashing Bulgarian. Е, това е. И от тогава си го запазих. The Bashing Bulgarian. Да. Ама фактически там ти си избрал името. Да, тук съм си го избрал аз. Тук, защото имах... Ето пак флага. Е, винаги съм си обичал България. Никога не съм го бягал, затова и татуировката си е там. И винаги ще си бъде там. Това е жестоко, брат. Това е голям стръгъл. Това е... Еми това е, защото знаеш, че като свършиш този мач, трябва да отидеш на работа с таксито. Така че колкото и емоцията, колкото и да те боли, колкото и да се ударил, няма значение, защото тук не са ми платили нищо даже тук. Това ще чаках да кажа, след такъв бой, какви пари получат? Нищо. Някой път $20, някой път хот-дог. Леле, майко ми. Ай, сега нещата повече напредат, някои взимат по 100-200, не знам, ама това, ама ти виждаш, тя публиката е 50-100 човека, те са... Това е някакво, да. Местни шоута. Да, и те са повече да правят едно, ти, нали, за училището можеш да направи пари, но и за теб да се обработваш, да станеш... Пред хора, работа пред хора най-важно. И аз винаги съм имал тази възможност с треньорите ми да се бия с тях, защото като се биеш с твой треньор, можеш да научиш много повече, отколкото с някой новобранец. А те, другите си ги паткаме. В момента има едно момче в тия системи българин. Не е в NXT, не е в тия неща. Тангра се е кръстил. Има и Мето. И Мето, да. Мето, да, е значи мой кадър. Ти все пак знаеш. Аз като Османок тай да кажа, той е мой кадър. Не, защото ти при малко викаш на Нина Ракиши, а неговия братовчет ли какво каза? Че е дошъл, Рино, да, Рино, че е дошъл да ви... Той там в неговия род само кучето не е кичис. Еми не е лъжа. Ракиши... Ама това не е лошо. Това е супер. Бе, това е супер. Едно, че като фамилия, те целият остров, те всички са, нали? Точно или са американски футболисти, или са кечиши, което им показва за здравината просто, които са. И като знаеш, че някой е пробил, нали, преди теб, някой е повирал пътя преди това, става по-лесно. Тия хората, тая фамилия е жестока, те са... Абсолютно. И те са направили толкова много за мен, всички. Ракиши толкова ме учил, толкова ми е помагал, толкова съвети ми е дал. Ракиши, и до този момент, да, абсолютно. Каза ли му, че си от България? Нема как, трябва да му кажеш. Как? Той знаеш ли изобщо за тази държава? Не.
Естествено. Какво да кажа? Аркиш, а къде е това? Кой остров е това? Не. Покрай нашата ли е? Да. Покрай ама дори и до всяко да. Аз още всякът се прием в Лос-Анджелес, тренирам в Нокс Про, хода, тренирам децата, помагам на тях. Браво, бе! С Ракиши, да. Еми, това е, бизнесът е такъв, дето трябва да помагаш на моите. Ракиши е известен в България като с смръдливото лице. Естествено. Това беше превод. Никога не съм го получавал, между другото. И дори на тренировки. Дори на тренировки. Ето, казва, това няма много трениране. Това е дарба. Природа. Природа. Да. Кърт Енгъл, чувал ли си какво му е направил на него? Не, захапал ли го? Един от първите да пъти, дето Киши не си е такова от дупито. Не, това съм го чувал. Да, кажи го. Еми той е Кърт Енгъл, той не си го крие. Едни от първите дни, когато е налимал матч. Да. И тъй като си много бравен, са така се опитал да се шегуват с тебе. Да. И каза, вика, нали, дойде момента. За това? Да, и той го е направил, нали, било много зле и после му е казал, нали, Ракиши обаче с уважение отишъл му е казал, защото си новобранец, затова го направих. Да. И той, Кърт Енгъл, си го е приел като нещо нормално. Нарочно се не е измил. Да, гигантско, се е измил. Гигантско. Е, той е такъв новобранец, че идва от медал. Нали срещаш тогава, като става кечис, идва от медал. А ти първи път Енгъл, като е отишъл, нали, казал на Винс, че никога не иска да загуби. Да, тук е. Ти беше близо, между другото. Ти беше близо за това. Да. Добре, кажи ми малко повече за него, братле. Какъв е като човек? Най-готиня. Той ме научи за едно от най-важните неща, което е да ги убиеш с усмивка. Да. И казва, колкото и някой да те ядосва, колкото повече се усмихваш, ще толкова повече гадно ми стачи имоти. Да. Защото особено в нашия бизнес е такъв, всеки иска да настъпи, да стигне по-нагоре от тебе, да те бутне, да се такова. Той вика, просто kill him with a smile. Не са много местата, Ратко. Еми не са, ама защото всички трябва да сме в кучета да затрепим един друг. Това е, според мен, никога не съм го приемал и в живота. Аз според мен трябва всички да си помагаме. Той в Библията го казва. Защо трябва да си пречим? Да си помагаме да се обичаме. Да. По-лесно е да обичам един друг друг, отколкото да се мразим. Така е. Добре, какво става след Ракиши? Какво става с теб? Не ти казваш една година било. Ами да, значи след Ракиши дойде 2010-та. И ми казаха, че ще ме пратят на пробни, така да го кажем, в WWE. Tryouts, да. Да. Кой ти го каза това? Той се обади, каза, уредил съм, нали, аз смятам, че си готов. А преди това много хора ми казваха, защото аз много му вярвах на него. Много вярвах като обучение и като сме ходили такива малки шоута, винаги такива други хора са ми казали, ама трябва да тиш да правиш други неща, трябва да тиш ба-ба-ба-ба-ба. Аз се знаех моето. Аз се слушам треньора, знам той е бил, знам какво е направил и няма да слушам тук който иде. И продължавах с наведена глава, продължавах да се тренирам. Много добър избор. И дойде момента, който каза, аз мисля, че ти си готов. 2010 година беше на SummerSlam, има прати на такива пробни. Те търсиха Лучадорс тогава. Искаш и слоем по една маска Лучадор да те видя с Лучадор маска? Не. Не е моето. Everything is here. Иначе трябва да случите много. Да. И с ръцете. Да. И отирах на пробните. Аз си бях скъсал и кръстните връзки тогава. И това беше още по-кофти, защото... Ти нямаш никаква сила. Това оттам нищо не мога да правиш. Нямаш сила, коляното подаде ли и падаш. Чао, да. И надуваш се за всякакви неща. И аз с едни тиксата такива умотавам яко. Ти се обвързали? Еми няма как. Иначе нещо ще стане, ще ме разберат, ще падне и ще ме изсвърват. И се умотах едно яко в туалетната без никой да ме види. Дори другите, като се преобличахме, аз се знаех, че това никой не трябва да го знае. Отирах в туалетната, умотах се едно яко и беше сутринта рано. Те бяха насъбрали 10-20 човека и казват, ти, влизайте, ни почваш, бийте се, правите и да видят кой какво може. Дават ли ауткама? Или само казват? Не, то беше само ти влизаш това. И какво стане. И даже с един се сбих така по-сериозно, защото той два пъти така мастив, нали? Знаеш какво ти знаеш всичко. Да. Тръгваме нещо, да правим и той един клоузлайн направо тук в лицето. Не, ма тук. Направо в лицето и аз викам, добре, окей, аз осъзнавам, всички искаме тая работа, ефектираща, нали, емоции и това, ама. Окей, подминах. След две минути нещо, бум, пак в лицето. Сега викам, няма, викам... А той какъв е като структура? Като тебе ли? По-висок, един метал някакъв, не знам както ли се казва, да е жив и здрав момчето. Да. И дойде, нали, да аз легнах долу и сега викам, сега ще го изчакам да матушира. Да. И едно, нали, лижа, и едно, две, и като се дигам, вместо да се дигам само работа, е така с лакътя в лицето. Пейм! Да. И не, чакайте треньорите, те му видяха.
Ма нищо, излязахме, после сбих там с един друг Козлов, той по-късно стана. Да, Козлов, да, да. Ма не е големия Козлов, малък. Ние имахме и промата в FCW заедно. И стана така, и аз не знам, аз сбих, аз никакво впечатление. Викам сега, никой не ми е казал браво. А, не, чакай, Джейми Нобъл беше там. Оу. Джейми Нобъл. Да, да, да. You clean kid. Да. Ай, то е. Лака. Да. И ние... А преди това моят тренер Гангрейон беше казал, да, когато те питат колко годишни си, казваш на 24. Аз бях на 25. И сега, и точно така е страна. Ние, да, нали, лака. И се движим. Той се опита да ме усети, нали, как са ми движенията, да, стъпките, дали, нали, да усетиш колко си зелен, колко не си такова. Окей, окей, вика, на колко си годишен? И аз да малко да мръзнах. Викам сега да го лъжа ли да му казвам ли истината? На 24. И го излагах. Да, не излагах. От 25. Аз бях на 25, не съм го излагал. А защо трябва да кажеш на 24? Ми не знам, треньора така ми каза. И аз му се надих главата. На 24. И аз съм такова момче, че като ми кажа нещо треньора, аз слушам. Так. Аз съм си такъв послушен. Да. И каза 24, и аз казах на 24. Окей, направихме там двете неща. И зима. Нищо. Не, нищо. Всичко се приключи, излезнахме, шоуто почна, нали след това. Да. SummerSlam, големи шоута. Аз съм бекстейджа, гледам Грубари, Мрубари, Едж, Джон Сина, всички. А пък Ракиш ми беше казал, вика, слагаш една фанелка, дето е тясна, бяла, да може да виждаш хубава. И в кейтеринг, там, дето всички едат. Да. И идваш там да стоят да гледат колко си голям. Опасена. Това беше другия съвет, който ми го даде. И аз така и направих, спочих една бяла фанела в кейтеринг и е така стоя. И те минават то. Гледат, и по едно време, нали всичко там, и почнах да гледам шоуто там през един ъгъл. Да. И идва Джони Ейс, Джони Леонайдес, който е шеф тогава на... На Talented Development. А, така. Да. Идва и вика... Какво беше казал точно? Нали каза, вика, харесва ми как се движиш, харесва ми, има ли някакви проблеми да се преместиш в защото училището им беше Тампа, това беше в Лос-Анджелес. Ага. Има ли някакви проблеми да се преместиш в Тампа да... В Флорида, FCW е да, това. Ага. Да почнеш в FCW и аз, не, нямам никакви проблеми. Малиш и тръгваш веднага. И той, окей, вика, ще свържи офис с тебе и аз направо не можа да повярвам. Обаче пак нищо. Съй всичко остана на устно. Сега кой чул, кой не чул, сега знам ли. Аз се съмнявам в цялата работа. Да. И продължавам. На другия ден си отивам на работа, да разкарвам си храните, вечерта съм такси, нали всичко. Кажи, бе. И в това също време ти отвътре кипиш, защото всичко си мислиш, че той това ти е казал, той това ти е казал. Да. И всичко е на как телефон. Как да отида сега на работа да го ява? Ти мислиш само това, бе? Аз само това мисля денонощно. И по едно време канам там и ни храни и се обажда някакъв номер. И аз стигам. Ало. И не беше Джони Есми, другия, който му беше Тай Бейли, как се казваше. Така и така, нали, да ти изпратим договор. Аре. И аз направо затварям и викам в колата. викам. И всичко хубаво. И после тренаха да му пращат и разбраха, че нямам документи. Чакай сега, къде те пращат? Решиха да ми пратят договора. Викат, нали ти не си US citizen, нали да си изпратят документите. А, ти си бригада. И аз им изпратих, което имам. Не, бе, човек. И айди пак нищо не стана. Викат, сори моето момче, няма как да стане. Извади си документи. Да. Има евентуално там, някой бая време мина. То, значи това беше 2010-та лятото, бая време. До 2011-та, мисля, че март месец... Като знаеш, че чакаше прекалено много време това. Беше много време, защото пак знаеш, не можеш с една работа, пак трябва да си работиш двете работи, пак трябва да ходиш на тренировки, всичко това се продължава. Цикъл продължава. И в същото време чакаш, нали, това нещо, защото виждаш къде е твоята цел, виждаш къде и викаш само да стигна там, няма кой да ме спре. И замина едно известно време, обаче оправихме цялата работа и стана така, че успях да Добре, ти каза ли на родителите, на семейството, ти каже, ей, много съм близо, само трябва не документ. Не помня аз да ти кажа какво съм казал, аз нищо не помня. Много малко помня. Казвал ли съм нещо? Ми! Не. Това беше ми! Не си казал. Не помня какво съм казал, какво не съм казал, аз съм се бил сигурно в моя свят някъде това си. Това е много тежко. Мисля, не че ме ги игнорирал, ама просто те... Аз и до ден днешен нещо, ако ми стане, не им казвам, защото те хората се притесняват. Те толкова надалече. Да. През големия гел. Да. Те си мислят, че майка ми всеки път си мисля, че там матрепат, умирам всеки път. Верно. Така че първо трябва да убедя, че съм окей. Аз искам да ти кажа, че според мен си натрепат баш как си трябва. Когато дори да си бил, пак си яко натрепан. Мен ми се струва това като много трепане.